Първи студен. 2017-то, господа волето. Баба планина в националния парк. Пелистер. Бо под Пелистерското село Нижопол. Ево бабинта. Ой. Моята антена. Баби. Прекрасно. Да. От убава по убав. Съм моят колега. Ставрев. Си уживаме. Документуваме. Феноменално. Това е моята прекрасна Македония. Отрънкаме. От по-голема висина и по-убава гледка. Първи осмик прошлата недела. Все още ги има. Обави. Поздраво. Ей, Петър, че да ми